Да покажем една от тея с доказания мотор, 2 броя ключове, сервизни документи, абсолютно оригинален вид. Фаровете са и като нови, оригиналните са, няма нищо сменявано, гледали сме, проверили сме. Колата е абсолютно здрава, километрите са реални. Дето се вика, който търси нещо хубаво, може да дойде и спокойно да си я закупи. Гумите са хубави летни. Показваме цялата вън, за да видите, че е безупречна. Хиксел е. Няма точка ръжда. Внос от Швейцария, от границата на Швейцария и Италия. Перфектни дискове накладки. Сега ще покажем и вътре. Абсолютно оригинални километри. Имаме сервизни документи. Можем да го докажем. Вижте тук как изглежда. Прагове, фалцове, каквото и да говорим. Ето тук. Без забележки. Отдолу няма точка ръжда. Това вече на место, не искам сега да лягам да я показвам. Тук имаме штори, таван безупречен. Седалките, салона абсолютно чист, тъмно сив, с златисти точки. Не знам на телефона как изглежда. Штора, оригиналните стелки. Безупречна кола. Педалчето е меко на съединителя. Пак показвам всичките лампички. Палим. Всичко гасне. Имаме парктроник. Това са супер икономични коли. Пак казвам, с доказани мотори, здрави. Климатроника работи, духа студено. Вътре е уникално състояние, бих казал. 159 000 км оригинални. Трудно има такъв автомобил. Топ състояние.